влог е за хората в училището. Има различни видове, има и някои, които ме казват да направя това. Така. Сега ще ви покажем няколко вида. И ако имате такива видове в училището, ще дадем решения за проблеми. Да, може би. Пишете в коментарите. Ясно? Да. Първият вид, маймунистите приятелки. Мария! Какво бе? Лола! Видя ли новото момче? Много е секси. Да, виж луничките на брадичката и тези на челото. Не знам дали са лунички или такива все пак са яки. Аз ще го попитам, дали става да излезем. Сега ще се върна. Къде е Лола? Защо? Искам да й кажа, че я обичам. Дай отида да те търси, за да те пита, нали? Добре, сега ще се върна. Не мога да го намеря! Той сега те търсеше. Здравей! Ти си намери гадже, аз ще остана сама за винаги. Така. Добре, размисли. Не я обичам. Евали, ти да струваш. Така. Време е за втория вид. Втория. Зубарите. Вижте колко е хубаво небето. Добре, сега вече спри. Втория вид, както може да разбирате, с зубарите, то вече се спомена. А пък и вие, зубарите са хората, които знаят твърде много. Така, сега ще ви покажем един вид зубър. Зубарът, който знае. Влюбеният зубър. Зубарът, който, когато, да речем, видя някоя момче и се падне по него, се изчервява като комат и се взе чуди какво да му каже. Добре, сега тя ще играе той. И започваме. Здравей, Ребека. Той си представя, че има някакво момиче. Здравей. Няма се справя, няма се справя. Здравей. Здрасти, Ребека. Ти какво правиш? Човек се казва, си ми пише домашно алгебра. Искам да ти кажа нещо. Ще ми напишеш ли домашното? По математика или по физика? И двете. Тъжни. Птица, аз си момче, ако имаш против. Чакай малко. Следващият клип, следващият вид ще бъдат лошите момчета, онези, които
се пръскат с много одеколон, слагат грим и качулки в час, понякога слънчеви очила и слушалки с рок музика и просто заспиват. И Така. на последния чин. Започваме след 3, 2, 1. Нормално стаята на един лош, когато той се връща от училище. Беше най-гадният ден. Направо ми омръзна. Гадното му беше. Най-гадното му беше. Не свърши. Тон, тон, тон. Баба, пътка. Мило, какво искаш за вечеря? Искам черепи, с умрели червеи, мухи и смърт. Къде сбърках? Това е лошемит. Лош. Супер лош. Това е за този вид. А сега, може би последният вид, онези момиченца, които може би са в 5, 6, 7 клас, а се държат като бебета. Играят с кукли и в часа, когато имат компютъри, вместо да търсят нещо яко и да гледат клипове с хора, които се пребиват, играят на бебешки игри с обличане, готвене и лакиране на ногти. Това са повечето момичета в класовете. 3, 2, 1! Лола, веднага с мен. Трябва да ти покажа нещо важно. Хайде, в свръхестествения бункер. Влизай! Бързо, на живот и смърт е. Но какво е това? Ще ти покажа нещо много, много важно, което може да промени съществуването на човечеството. Току-що е излязнала и аз си купих най-новата кукличка от малки принцески. Последният вид е клона на класа. Винаги трябва да има някой такъв, който не е най-добрият в оценките, но винаги може да разсмее класа. Само да ви кажа кой е в нашия клас. Това съм аз. Добре, сега ще ви покажем клон в истинската му среда. Давайте на всички. Искам да ви кажа нещо. Как се ръжи по момичета? Бъде всичко. Видя ли? Новото момче. Много е гадно. Малките момиченца. Сега ще ви покажа след малко. Малките момичета. Може ли да къпиш новата кукличка? Мали случи, се случила за помощ. Има и още така нататък смешки. Поне за тези две. Това е клонът на класа. За да ви са харесали видовете ученици. Как? Това е за днес.